Tommy? Tá, gente, está na boca de 10. Então, харесваме много смотано. Единия скочил скока и спря до уния мацки там. И нищо. Да, знаеш, малко преди ски пътя спрях за 2 секунди. Ще усеки това най-апарещата прекрасна болка в мускулите. Те започват да се напредяват. Добре. Арваш се, тренираш. Тренираш ли? Да. Име, къде се качиш? А, да. В принцип, трябваше да се ми познаете. Не разкочиш от таки това. Ай, чато не си точно с кокото. То колко, аз съм с 2018, като се качи в колата и не си казвам. Много аз ми харесва и щом ти е в първи сезон и успоредни скички караш много добре. Обявявам. Е там скока не е лош. Аз... Няма верен за пробване. Сега имам бързо скани. Още едно. Гледай сега на втората, ако не се лъжа. Тази... Е, тая е гадна. Да, в началото, в най-дясната и част, като не гледаш от е там на майско. Не, не. Не, е точно момчето, където щях да се блъсна с него. Където се чупати. Точно, защото мина през скока. Човек, на теб разчитах да кажеш да ми се и си мислех, че ще продължи на първа, пък ще реша да се спирта. Не, така където минахме ние. Ама точно и те в началото е в дяд. Абе, според мен по-2 лея няма шанса. Това означава, че трябва да се прави по-то 13. Не, не, не. Няма се. На мен рекордът тук ми е 20. Тук съм правил 20 спускания на лошото за 3 часа по едно. Ти ми почнахме малко по-късно, а не казвам ти... Като казвам 20 спускания на четвъртък, да ти разправя. Приложението даде въпрос, че сме чакали на обашката. 2 часа. Къде е това? 2 часа. Къде е това? Тук.